Ахмет. Абе, сега би сапи Апсана го обучава. Абе, на мене така ми трябва, ти казах, бе. Мене ма интересува да трябва човек. Дърво ли нямаш сега да се работилица? Нямаш. Работата не е въпросът до дървото. Само и то, само върха реж. Да. Виж как? Разбра работата. Да. Слабинката. На топ нощ порежи само уджа. Значи намираме се в момента в работилицата на Ахмет, село Бела река. Да. И в момента пълни пешката и се надупил. Гледай към ето го ножа, виж към нож, да роде човека. Нищо, няма нищо. Няма. Той ще направи. Човек? За мен това нещо така ми трябва. Не. Да. Не мога да Няма защо така ти Няма. Не взето реже ли? Опитаме една други. Стига да човек, където не взема оставил на масата, че не мъгнаме намира на Нормата е така. Ма дърводелец си сега, дърво няма накрая. Байчо? Байчо? И сега ще питат и още няма ли? Ара да видиш, мал да хати да чака. Да, сем да чакай мачко. Чак. Я се гаса. Дярва към мач. Ана здраве, бе! Ана здраве, как е? Айде за много години. За много години да сте живи и здрави, всичките. Айде, новата година да донесе още много материали. Аз съм дишал. И калибеш, минч, калибеш,